Всички сме чували приказката за златната рибка и трите желания. Какво обаче бихме направили, ако наистина имахме възможността да поискаме едно нещо, с което да променим живота си? Това е историята на героят ни днес. Името му е Соломон. Ако на вас името Соломон не ви говори нищо, то на средностатистическия човек, живял от 1000-та до 900-та година преди Христа, определено не му трябвал Google, за да знае за кого става въпрос. Нали си спомняте малкото овчарче, което станало крал от първия ни епизод? Соломон бил един от неговите синове. Когато Соломон се родил, Давид не бил вече малкото овчарче. Той бил велик човек и мъдър цар. Вече имал опит в добро и лошо. Направил няколко доста сериозни грешки, но пък понесъл последствията и това му помогнало да стане още по-стабилен. Хората в царството го обичали и му служили с радост. За този човек Соломон казвал на приятелчетата от махалата: "Това е баща ми." Докато растял, той имал възможността да наблюдава отблизо как Давид водел битките си, как градял царството, как вечер падал на колене и часове стоял пред своя Бог. Така на баща му дошла идеята за построяването на Великия Божий храм и започнал да събира всичко необходимо, за да го построи. А самият Бог му показал как точно да изглежда храмът и какви материали да се използват. Всичко това се запечатало в главата на Соломон до деня, в който дошъл неговият ред да поеме царството. Както виждате, този човек си нямал никакви проблеми. Имал си всичко и нямал от какво да се притеснява. Както и обикновено се случва, отвън нещата изглеждат по-различни, отколкото отвътре. Оказало се, че нещо му липсвало. Затова една вечер, докато спял, Господ се приближил до него и в съня му казал: "Искай от мен и аз ще ти дам. Едно нещо искам. Дай ми разумно сърце, което да различава доброто от злото, за да управлявам народа, който си ми дал." Представяте ли си? Може да поиска всичко – жени, дрехи, коли, айфони, приятели, спокойствие в царството, но той избрал мъдростта. Затова Бог му казал: "Ето, сторих според желанието ти. Дадох ти мъдро и разумно сърце, така че преди тебе да не е имало подобен на тебе, нито след тебе ще се издигне подобен на теб. А при това ти дадох и каквото не си поискал, и богатство, и слава, така че между царете няма да има подобен на тебе през всичките ти дни." Както често се казва в историите, речено, сторено. Соломон се превърнал в най-мъдрият цар. От всички краища на света се стичали хора, за да чуят неговите думи, поуки и съвети. Построил храм, толкова величествен, че не можем да си го представим. Всичко било изработено от камък, покрито с дърво и облицовано с чисто злато, и то само за 7 години. Също така, Соломон бил толкова иновативен, че измислил начин, по който да се строи без да се вдига шум. Днешните строежи пасти да ядат и като изработка, и като големина. До ден днешен евреите плачат и се молят да видят отново тази красота. И ако това не е достатъчно впечатляващо, нека ви кажа още нещо. Някак царете винаги са били богати, ами обикновените хора? По времето на Соломон среброто се е считало за нищо, защото го имало навсякъде и то в изобилие. Библията казва, че всеки човек е живеел в своя къща и се е хранил от собственото си производство. Не е имало бедни хора по улиците. Уж беше само едно нещо, а колко много други неща получи. Надявам се това, което видяхте, да ви е било интересно и полезно. Споделяйте в коментарите какво ще е вашето едно нещо. Също, откъде според вас идва мъдростта и промени ли се мнението ви за мъдростта като цяло? Абонирайте се за канала, ако още не сте го направили, и натиснете камбанката, за да не пропуснете нещо. Чао!